Така, здравейте, банда златари. Какво си викате и то, че ни надува главата как работи помпа? Не. Исках да видите как горе-долу нещата се случват. Показвам тази Франкенщайн драга, преправена 63 пъти, но мисля, че вече каквото трябваше да стане, стана. Тук поздрави на моя приятел Пепи, на Сашо Чуванов там от другарите, където каже, че подобни драги на две нива винаги виши тук на горното ниво, задръствали с големи камъни. Не задръстват, въпрос на решение. Решението е сравнително лесно, няма никакъв проблем. Така, сега, това е кутия успокоителна вътре с джоб. Нормална постановка. Джоба, не знам защо много хора нещо не го харесват, не го правят, техна работа, но върши уникално нещо. Там повече от 80% от злато, което въобще трябва някой така да се заинтересува, да го види, там в джобчето остава. Другото по-различно в тази драга е големия участък, през който ситното злато попада на долния етаж. Повечето колеги съм ги виждал, някакви такиви 2-3 сантима участъче, ако падне, ако прелети, замина си. И то защо? Защото водата потъва на долното ниво. Ето тук как съм го измислил аз. Пениза. Чакай по-отдалече, че не се вижда. Това тук слепенките. Една наклонена такава, като двойно дъно. Да, ама това двойно дъно тук завършва с една бленда такава. Так може да се претваря, може да се отваря. Така че тук разстоянието, през което водата попада вече долу, при мен конкретно около 6 мм. Значи може да си регулирате водата перфектно за долното ниво, като на горното ниво остава достатъчно много вода, за да може материала да си заминава. Сега не знам дали ще успея, разбира се, да го покажа. Хубаво беше да успея, ама нямам идея, защото иначе сам с една ръка няма как да я разгубя тази драга. Другото отдолу под тази решетка. Тази решетка какво прави? Водата тая на дупките. Водата през нея надолу попадат златинките, само че вертикално. Доли плоска златинка, която нормално плува, надолу се обръща така. Попадайки долу, долният участък е запълнен с пясък. Да, на дъното му има миньорски мъх, но това е съвсем друга щуротия, не би трябвало така да бъде. Попълнено с пясък. Сега ще опитам само леко да вдигна. В този пясък, чакай, че не знам дали се вижда, така. В този пясък отдолу, водата, попадайки като струйка, забива всичките ситни златинки в дълбочина. Нарочно съм послал на дъното и миньорски мъх, защото така не се вижда, не мога точно да преценя каква е силата, с която падат струйките надолу. И за да не се получи възходящо течение, ако ударат дъното и се дигат нагоре, затова съм сложил на дъното миньорски мъх, да може, ако има някаква по-голема енергия в въпросните струйки, да се гасат, енергията им да се гаси вътре в миньорския мъх. Значи тая стелка евентуално е контролна. В нея злато почти не съм намирал, или ако има нещо, са 10 златинки, които трябва да ги гледа с лупа. Наистина трудно видими. Всичко, което остава там под дупките. Този начин на утаяване на златото, общо взето, ми позволява тази драга да е чиста през 2, 3, 4, 5 дена, няма значение колко, защото самото улавящо покритие отдолу или пясък, или вече събран магнетит. Няма никакво значение. Магнетита върши същата работа като пясък. Тук в горната стелка също няколко пъти вече правя проби. Да я перя само нея. Същата работа. Ситно злато е едва видимо. Едро забрави. Въобще няма едро злато. Всичко, което е едро тия в джоба,
Другото, което е до към 3 мм 4, пада на долния етаж и се заспива у песъка. Това е. Тия двете стелки са по-скоро свидетели, отколкото вършат някаква работа. Това чудо го преди бая време, преправях, нещо беше неизкусурено, нещо беше по-малка кутията. Тук от задната страна, заедно с камъните, връщаше и вода и пясък. Сега, общо взето съм го решил проблема. Отвътре как изглежда. Сега да, има малко коренчета, малко други неща. Хубаво е по-начесто да я чиста, но не е болка за умиране. Това беше тая шашева драга. Нали, не ви обучавах само как бучи помпа, защото много съм впечатлен от такива изключително образователни видеа. Седи някой, снима 5 минути как бучи една помпа, от което става ясно точно нищо, че има помпа. Това беше Банда Златари, благодаря ви. Отдавна не ви бех тормозил. Сега пак ми се падна удоволствие да ви тормоза. Със здраве!